Е, 8 години. Значи тя на 6 отива, явява се, спечелва го, а иначе новата граница е 8 години. И за мен е така направо тръпна в очакване да кажа добър ден и вашите силни аплодисменти за суперзвездата Андреа Банига! Как се чувствате? Как се чувствате? Тя иска да чуе как се чувствате, дами и господа. Елена! Are you ready? Готови сте? Are you ready? Готови сте? Момент. Сега Андреа ще свирне и в момента, в който свирне, ние сме готови. Всичко окей е там, окей? Готови? Steady? Фауста! Традицията беше спазена всеки път, започваме с доста. Ready, steady, go! Момичетата, които вече финишираха, направиха истински пощатулник за това събитие. Вики, веди микрофон за теб. Окей, продължаваме с втората серия. Още един път ще прочета участниците в нея. Таня Димитрова, Йорданка Стоянова, София Зимова, Станислава Петрова, Паулина Катева и Лилия Ачева. Къде сте, момичета? Тук ли сте всички? 6 брой, виждаме. 2, 4, 6. Така, аз ще прочета и момичетата от третата серия. Мария Методиева, Айше Шабанова, Десислава Стоилова, Ралица Чифутова и Зинети Ахмедова. Така. Тук в тази серия ми липсват момичета и мисля, че сега е важно да кажем, че който го няма, губи правото си да участва и никой не го замества. А мъже? После. Така, момичета, готови ли сте? Готови ли сме? Готови? Старт! Едва втори спринт. Слежа, защо се отказа? Какво краката? Трябва да стигнеш до финала, сигурно ли си? Тогава ще помниш цял живот този старт, че си се отказал, да знаеш. Така. Трета серия, много добре. Трета серия, Мария Методиева, Айше Шабанова, Десислава Стоилова, Ралица Чифутова, Зинети Ахмедова. Нещо много ми се губят момичета. Момичета, отворете си ушите. Слушайте кои имена обявяваме, защото ми се струва, че ще изпуснете шанса си да спечелите 1000 евро. Това са 1000 евро. Това са 1000 евро. 1000 евро са много пари. Готови ли сте? Готови? Старт! Ето, това беше много сериозен факт. Просто едно истинско бягане между двама титани. Така. Серия 4. 5 на Петрова. Николета Колева, номер 25. И номерата ще четем. Сима, тя да не ти е роднина някоя. Не, не. Веднага, като видя Колева, така широко отварям очи, уши и всичко, но не е в случая. Не, не. Дали ще намерим някоя керинг? Продължавай ти. Цветелина Караламбиева, Гергана Траянова и Александра Маринова. Така. Да прочетем и следващите. Окей, за следващата серия да се готвят Ивомира Куртева, Гергана Макнева, Светла Стоянова, Анита Митева и Оксана Костадинова. Те са следващите. Вие готови ли сте, момичета? По-готови ли вас станете? Готови? Старт!
вечер след цялото мероприятие ще имаме страхотна парти в клуб Хоризонт. Абсолютно всички сте поканени там на автор парти. Победителката ще може да ползва безплатен ход, всички останали участнички ход на половина. Клуб Хоризонт. А сега продължаваме с петата серия. Момичета, много е важно да не си тръгвате до края, дори да сте загубили в сериите, до края все още имате възможност да се включите в финала. Ивомира Куртева, Кергана Макнева, Светла Стоянова, Анита Митева, Оксана Костадинова. Светла Стоянова, да, точно. Готови? Спокойно, сега ще ги... Чакаме. Всички участнички днес на партито на Хоризонт, където отново ще можем да чуем нашата суперзвезда да прави това, което най-добре умее. Андрея, точно така. Всеки от вас, които участвате, ще може да влезе за половин, на половин цена. Това може да бъде вашето преживяване на лятото. Готови сте, момичета? Старт! Момичета, може ли да погледна какво е това? Вие мерите, значи това е 8 см, така ли? Премерили сте го. Мерите точките към всички трябва да са не по-малко от 8 см, нали така? Да, добре. И на дебелина не повече от 2 см. Окей? Има си много хубава мерилка, професионална. Серия номер 6. Катрин Младенова, Ениса Якимова, Иванка Гетова, Мария Митева, Теодора Кънева. И да се готвят. Да се готвят. Биляна Арсенова, Любомира Любомирова, Ивелина Жекова, Ана Анастасова и Валентина Димитрова. Те са следващата серия. Прави последно измерване. Така, на всички сте ми измерили, нали? Всичко наред. Окей, добре. Готови? Старт! Може ли да дигнем малко шум за тези момичета? Браво, браво, спокойно се справят. Сима, аз мисля, че няма да мога на топ, че ти е така отличен. Аз продължавам да съм заложил, само не знам дали 20 или 50 кинта и не знам къде да те пусна, с мъжете ли, с традиционна женска щафета ли, как да го направя, не знам. Те сигурно и мъжете ще са по-добре. Не, моля ти се, такова ниско самочувствие, аз съм най-зле. Така, продължаваме нататък. Кажи другото, на финала имаме медицинска помощ, ако някой участва. Да се надяваме, че няма да има такъв, ако нещо да страда, може да се обърнете там към нашите колеги. Серията, която следва е при теб, майче, седмата серия, да? Точно така. Отново да повикаме от седма серия участничките Биляна Арсенова, Любомира Любомирова, Ивелина Жекова, Ана Анастасова и Валентина Димитрова. Да се готвят Яна Христова, Марияна Жекова, Янина Марчева, Гергана Георгиева и Ана Павелко. Докато се съберат, момичетата имам един въпрос. Би ли похарчила половината си заплата за чифти обувки? Да. А цялата? Цялата ли? Добре. Как би реагирала, например, ако видиш приятелят ти да носи обувките ти тайно? Няма се чувства много. А ако, например, си ги обул просто за да те впечатли? Е, чакай, това е тази двойка да се впечатляват мъжа, да впечатлява момичето с високи топчета. Мислим, а не е нормално. Да. Добре. Събрахме ли си? Готови ли сте? Окей, готови. Старт! Снежа Иванова, Десислава Петкова, Ренета Бонева и Златина Борисова. Заповядайте, момичета. Да прочете ви следващата серия, така? За да си знаят момичетата, да не са в недоумени. Да се готвят за след малко Десислава Тодорова, Мария Петрова, Елена Димитрова. Занимаваш се активно с спорт. Какъв спорт?
Всякакъв. Всякакъв спорт. Важна е физическата активност. Имам предвид, че ти просто си да поддържаш форма, нали? Не си, примерно, сестра ни Ивет Малова и световен шампион по бягане. Добре, не си. Окей, мисля, че сме готови. Готови? Сигурен ли си, че и ти си чува името? Добре. Измерихме ги. Окей ли съм? Отговарят ли на критерията? Не знам, момичета, вижте, проверете. На мен малко ми е съмнително, че те са 8 см високи. Така. Момичета, малко назад, моля ви, зад чертата. А, така. Зад чертата. Готови? Старт! Ето ни старт като по учебник. Тръгнаха заедно. Имаме падане. Атрактивно падане. Леко вдигане на кола. Всичко свърши много добре. Елена Димитрова, Таня Василева и Мила Савова. Добре. Имаме време, спокойно. Логистичното време да се оправи трудно. През това време да се готвят Майя Николова, Станимира Димитрова, Моника Драганова, Десислава Костадинова и Нетка Радева. Раздаваме и на коленки, да, ако имате нужда нещо. На лакътници, на коленки, всичко. Както сега самолета, който ще мине, ще може да филмира събитието от въздуха. Всяка година, разбира се, руските туристи минават точно на време, някъде около 10-11-я, с полето Петербург, примерно, или Москва, или Омск. Така, готови ли сте? Готови? Старт! Така? Пореден спринт. Николова, Станимира Димитрова, Моника Драганова, Десислава Костадинова и Нетка Радева. Андрея Паника ще награди и победителката в спринта. Всички са поканени на автопартите в Хоризонт, където тя ще пее. Ще има много подаръци и изненади. Момичета, готови ли сте? Спокойно. Готови? Старт! Енева, Биляна Добрева, Валентина Велкова, Юлиана Золянска и Теодора Минева. А тази вечер партито, горещата точка на купона не е само тук във Варна, ами в цяла България. Естествено е мястото, на което има супер популярни хора, на което има истински тотални звезди, като Андре, която даде началото на днешния Космополитен стрим на високи топчета, пето поредно издание. Тази вечер сме в Хоризонт. Момичетата, които спринтираха, имат много големия шанс да влязат за половината от парите, за половината вход, 50% отстъпка получават. А тези, които са се класирали на първо, второ и трето място, имат и съответно VIP вход, който им гарантира вътре съхранение и всичко останало, което ще опитат тези, които посетят тази вечер в Хоризонт. Не забравяйте, че днес Андрея ще пее и ще си отиде, а утре ще продължаваме да гледаме телевизия City, например, да гледаме